да благодарим на Бога за възможността да отбележим със света служба това епохално за нашата страна събитие, откриването на мощите на Светият Кръстител, откритие, което носи в себе си залог за бъдещето, но и събитие, което ни кара да си припомним за онези личности, святи мъже, монаси и подвижници на вярата, които са изградили този манастир, които са живяли и служили тук и които са осветили чрез молитвите си и подвига на вярата този свещен остров. Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленених и у спасених, Господу помолимся. През 9 век тук е издигнат манастир от свети Антоний Кавелий, патриарх на Константинопол. През 13 век манастира е обновен и е възстановен от византийския полководец Михаил Трахонит. Северно от раннохристиянската базилика е построена нова триконхиална църква, която става като лекон, главен храм на манастира, който се намираме ние с вас. Светата обител се превръща в предпочитано от константинополските патриарси и императори място за уединение. Почти 4 века отминават до момента, в който Бог избира един всеотдаен в своята дейност човек, смирен и кротък по нрав, богобоязлив, който да прослави Бога, а чрез тази прослава да се чуе и за малкият оазис на вярата в България. Избранникът на Бога да извърши това дело за неговата прослава е дълбоко уважаваният професор Казимир Поп-Константинов. На 28 юли 1930, когато заедно с екипа открихме реликвария с частици от мощта на свети Иоанн. За нас, християните, за архипастирите и пастирите на Светата Църква, е неописуемо с думи онова изживяване, което изпълва душите и сърцата ни в днешния ден, когато след 400 години се извършва за първ път Света Божествена литургия, Света Евхаристия в този храм. Да празнуваме празника на Свети Йоан Кръстител, особено в деня на неговата смърт мъченическа, означава да се срещнем с Него, с душа и сърце. Не само за да се докоснем до светите му мощи, но и да видим с очите на сърцата си един човек, който през целия си живот е бил свидетел на правдата и на истината. Един човек, който не се е люшкал като тръстика от теченията на вятъра. Един човек, който е изобличавал нечестието и разбира се в благодата на този празник отново да чуем Неговият спасителен призив: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Царят заповяда да донесат главата му, а той отиде, отсече му главата в тъмницата и я донесе на блюдо, да я даде на девойката, а девойката я даде на майка си. Да помене Господ Бог во царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Архиерейство Твое високо преосвященнейший владыко,